Какво би се случило, ако ядете само веднъж на ден през следващите 30 дни или регулярно протоколно хранене? Бихте ли отслабнали? По-конкретно, бихте ли загубили телесни мазнини? Бихте ли загубили мускулна маса? Или може би тялото ви ще свикне и ще се адаптира към режима на гладуване и даже напротив, ще ви накара да нададете тегло вместо да загубите поради забавяне на метаболизма. Точно в тази тема ще се опитам да се гмурнем в днешното видео, защото знам, че ви е много интересна. Здравейте! Аз съм Кристина, създател на протокола за интервално хранене Eat Fast Eat, който за супер кратко време стана истинска лавина. Вече стотици жени се хранят по него в различните етапи и съм много щастлива за доверието и резултатите, които постигат. Ежедневното изпращане на снимки на това какво хапват, как тренират, как изглеждат вече в огледалото, радваме и ме мотивира да продължавам да се развивам и надграждам. Ако ти искаш да станеш една от всичките променили себе си, навиците на себе си и на семейството си, можеш да ми пишеш в някои от социалните ми мрежи на лични съобщения или в коментари под видеото. Линкове към моите социални мрежи ще оставя отдолу в описанието. Също така ще се радвам и ще ти бъда много благодарна, ако се абонираш за моя YouTube канал, защото така ме подкрепяш страшно много, като създател на съдържание в тази платформа. А в моя случай вярвам качествено съдържание. Така че ти благодаря. Можеш да го направиш с бутона Subscribe. Пак казвам, напълно безплатно. Ако го направиш с камбанката, YouTube ти гарантира да получаваш известие всеки път, когато кача видео подобно на това. Също така, след като изгледаш това видео, може да изгледаш и всички други в канала ми, ако имаш достатъчно свободно време и интерес към подобни теми. А сега, нека започваме, защото аз наистина нямам търпение. Знам колко нашумяла и интересна е тази тема и как се казва всъщност този протокол. OMAD – One Meal a Day. Присъства в ниво 2 от моя авторски протокол. Така че, нека започваме. Нямам търпение да ти разкажа за плюсовете и минусите от този вид хранене. Какво всъщност е OMAD протокола? One Meal a Day. Аз съм го практикувала дълго време и в момента дори регулярно го практикувам. Това е протокол за хранене с постене, който включва гладуване през денонощието и едно хранене по ваш избор, когато да си взимате всички калории за деня, според вашите килограми и възраст. Това на мен ми действа много добре, особено когато е циклично, регулярно или протоколно, както аз и всички мои колеги около мен в науката за храненето го наричаме. Думата протокол. Като начало искам да започна с това. Какво означава? Това е начин на живот. Рамка, в която може да си седите комфортно и супер здравословно за цялото ви семейство и за цял живот дори. Докато диета или режим не може да бъде завинаги, за малко е и често, за съжаление, с йо-йо ефект. В България дори да е познато понятието протокол, аз лично не съм попадала на някого да го назовава така или да го разпространява. Затова съм щастлива, че аз въвеждам и уча хората на огромната разлика между това да са на диети, често вредни за здравето, и това да са на протокол на живот, който могат да си нагласят според собствения циркаден ритъм на тях и на цялото им семейство. Завинаги! Щастлива съм, че вече цели семейства живеят по моите протоколи. Децата на мои клиентки се учат да ядат хубава храна, гледайки майките им като пример с какво се хранят. Ето, мама е щастлива във всички аспекти, отслабва с мен, а детенцата й гради страхотни хранителни навици. OMAD протокола е точно това. И да, може да бъде практикуван завинаги, особено когато тялото свикне с него. И знаете ли какво казах на една клиентка преди няколко дни, когато тя ми каза, че нямало да се поддава на глада, който изпитва в момента, защото е в етап 3. Казах и, че реално не е гладна, защото е яла съвсем скоро.
и то доста хубава и питателна храна. Просто мозъкът е свикнал, образно казано, да дъвче постоянно нещо. Особено когато седнем да гледаме филм или просто седим по-статично пред компютър или в офис. Днес бих искала да ви разкажа какви резултати може да очаквате, ако се придържате към само едно хранене на ден през следващите 30 дни, например. Въпреки че аз самата имам достатъчно опит с диетата с едно хранене на ден, ще ви споделя някои научни изследвания и доказателства, които ще ви помогнат да видите истинските предимства и недостатъци на този диетичен протокол. Първо, искам да разгледам правилния начин да съставите този диетичен протокол за себе си, защото няма изобилие от информация за диетата с едно хранене на ден, както например има за по-кратките периодични протоколи на гладуване, както например протоколът 16:8. Така че много хора, които се опитват да се придържат към този диетичен план с едното хранене, го объркват от самото начало и го превръщат по-скоро в диета на войните, а не толкова на войните. ОМАД протокола е известен още като диетата на война и е различна форма на гладуване, при която постите много часове, но пък след това си набавяте нужната храна в едно хранене. И то определено обаче не трябва да бъде тъпчене с, например, 5000 калории, придобити от бургери. Ако не зададете ограничения за времето, което прекарвате в хранене, лесно може да превърнете вашето едно такова в доста дълги часове прекарване в похапване. Така лесно може да преядете. Е много важно да разберете, че диетата с едно хранене на ден е нещо като 23 часа към 1. Това означава, че си давате само 1 час прозорец за хранене, обикновенно по едно и също време в деня, всеки ден. Останалите 23 часа прекарвате в гладуване или постене. Като цяло, при всяка форма на интервално гладуване, тялото в един момент или по-специално след 16-я час изпада в нещо известно като автофагия. От гръцки автофагия се превежда самоизяждане. Въведен е този термин през 1963 година от Кристиан Дюдюв. После през 2016 година тази теория е тотално доказана от японеца Усуми. Всъщност този процес е пречистване от лошите клетки, мъртвите и пречещи на тялото ни. Самоизяждат се, образно казано, и се раждат нови, здрави клетки. Искам да ви кажа нещо много важно обаче. В никой случай не го правете, ако имате медицински доказани проблеми с стомаха или нещо, не позволяващо да практикувате интервалното гладуване. Доказано е, че това нещо, наречено автофагия и изразяващо се в процес на интервалното гладуване, се бори успешно с лошите туморни клетки. Знаете, че клетките се хранят с това, което се храним ние и живеят в среда, която ние им осигурим. Затова е много важно какво ядете. А в момента, в който спрете да ядете за минимум 16 часа, започва така наречената автофагия на самоизяждане на вредните клетки и раждането на чисто нови здрави такива. Идеята е да имате най-малко 16 часа глад и най-много 72. Това е от медицинска гледна точка, за да е здравословно. Вие си ги разпределяте как и кога. Важно е от първото ви до последното ви хранене за деня да има 8 часа хранене и съответно от последното до следващото ви първо хранене на другия ден да има 16 часа глад, постене, за да започне въпросната автофагия. Ако все още не е очевидно, диетата с едно хранене на ден ви помага да създадете калориен дефицит, без наистина да мислите за ограничаване на калориите. Когато ядете само веднъж на ден, особено когато го правите в правилния начин и ограничавате до по 1 час, няма да може да поберете прекалено много храна в стомаха си.
преди да се почувствате сити. Така че, наистина, ограничаването на калориите, като намаляваме честотата на хранене, което незабавно може да бъде голям червен флаг за онези хора, които вярват, че метаболизмът ви ще се забави, когато намалите честотата на хранене. Многобройни проучвания обаче доказват, че това е един голям мит. Едно проучване, наречено честотата на хранене и енергиен баланс, комбинира и изследва изследвания от куп различни проучвания по тази тема за честотата на храненето и изследователите откриват, че достатъчното хапване или по-често ядене не представлява никакво предимство, що се отнася до скоростта на метаболизма ни. Така че, метаболизмът ви няма да се забави, ако започнете да се храните на ОМАД протокол в продължение на 30 дни, регулярно или протоколно. Ако имате същото количество калории в това едно хранене, както бихте могли да имате за 6 или 3 хранения, тогава вашият метаболизъм трябва да си остане същият във всички ситуации. Означава ли това, че този режим на глад, в който тялото изпада и за които всички сме чували, за пореден път се оказва една измама? Оказва се, че всъщност не е, а всъщност се нарича адаптивна термогенеза. И това е много реална реакция на вашето тяло. В отговор на намаляване на енергийния прием, тялото ви ще намали енергийния разход в опит да избегне гладуването. Но адаптивната термогенеза ще се прояви въз основа на общото количество енергия или калории, които идват, стига да не гладувате повече от 48 часа. Няма значение дали всички тези калории са влезли наведнъж или през целия ден. Всъщност е доказано, че по-краткото гладуване, което продължава под 48 часа, повишава метаболизма ви между приблизително 4 до 14% поради повишаване на концентрацията на норепинефрин в кръвта. Но какво ще кажете за загубата на тегло? Не губите ли повече тегло, когато ядете по-често през целия ден, поради нещо известно като термичен ефект на храните, което просто означава, че смилането на храна през целия ден изисква повече енергия. Така че на свой ред трябва да повиши метаболизма ви. Според метаанализ и според повечето проучвания по тази тема, честотата на хранене нямат никакъв ефект върху загубата на тегло. Ако имаше ефект върху загубата на тегло, тогава бихте отслабнали доста повече, ако си похапвате 6 до 10 пъти на ден, отколкото стандартно 3 пъти. Закуска, обяд, вечеря. Щеше да има много щастливи, слаби хора, похапващи по цял ден. За щастие, имаме малко проучване, направено по този въпрос, където сравняват една група, която яде 3 пъти на ден, с друга група, която яде същото количество калории, но разпределено в 6 хранения на ден. И се оказва, че изследователите установяват, че няма разлика за загубата на тегло, загубата на мазнини или апетита между двете групи. Разбира се, групата с ниска честота на хранене все още си има 3 хранения на ден, което за много хора би било много по-лесно да се придържат, отколкото към едно хранене на ден. И както казах в началото, няма толкова много проучвания за диетата с еднократното хранене, ОМАД протокола. Но има едно конкретно, което наистина е много интересно. Точно по тази тема, което сравнява група, която яде 3 хранения на ден, с друга група, която яде същото количество калории на едно хранене. Това проучване е много интересно и количеството калории, които се дават на двете групи, е предназначено да бъде в диапазон, определен за поддържане, а не за загуба на тегло. Точно такъв протокол започват всички момичета, които успешно са достигнали желаните килограми. Тогава вече не са на протокол за сваляне, а са на протокол за задържане на тяхното тегло. Точно това се случва през 6-месечния период. И двете групи поддържат теглото си в рамките на 2 кг от тяхното първоначално тегло. И двете групи също имат подобни реакции по отношение на нивата на хормоните. Дори грелинът, който е вашият хормон на глада, остава еднакъв и за двете групи,
което означава, че от хормонална гледна точка и двете групи трябва да са отчели еднакво ниво на глада. Но една основна разлика между двете групи е, че групата с едно хранене на ден е загубила повече подкожни мазнини от групата с 3 хранения, което е доста интересно и сега ще ви кажа защо. Това може да се обясни до някъде с факта, че те консумирали 65 калории по-малко на ден от групата с 3 хранения. Но 65 калории не са чак толкова много, може би ще си кажете. Изследователите обаче смятат, че тези промени в състава на тялото може да са били под влияние от ефекта, който моделите на хранене имат върху метаболитната активност. Те говорят за проучване, направено върху плъхове, което сравнява диетата, състояща се от едно голямо хранене на ден, с нормална ежедневна диета, която е от 3, например. Плъховете в групата с едно хранене на ден развиват увеличение на свободните масни киселини от масните натрупвания и увеличаване на глюконеогенозата. Глюконеогенозата е метаболитен процес, при който глюкозата се генерира от източници различни от въглехидрати, като масни киселини, които биха могли да бъдат един от източниците, и със сигурност в това проучване изглежда, че нивата на глюкоган са леко повишени за разлика от храненето с един път на ден. Глюкогонът има обратната функция на инсулина и помага за разграждането на мазнините за енергия. Инсулинът също е малко по-нисък в тази група, но не е с количество, което наистина има значение. Независимо от това, интересно е, че подкожната мазнина е намаляла повече в групата с едно хранене на ден. И са необходими обаче още изследвания, за да се подкрепи тази констатация. Но най-малкото проучването помага да се потвърди факта, че няма да забавите метаболизма си. Няма да забавите също така и загубата на тегло или мазнини, ако изберете да се храните веднъж на ден по протокола ОМАД. Всъщност, вероятно ще ускорите вашия метаболизъм. В това проучване участниците в групата с едно хранене са били принудени да ядат едно и също количество калории, както тези с 3 хранения, дори вече да са се заситили. Обикновенно трябвало да ядат по-малко. И това се подкрепя от проучванията на плъховете, които показват, че те, които ядат само веднъж, намаляват калорийния си прием с 10 до 30% на ден и продължават да поддържат по-ниско тегло от плъховете, които се хапват през целия ден. Просто, ако хапваш постоянно, стомахът и вместимостта му ще се увеличават все повече и ти ще можеш да хапваш още и още храна, от която реално нямаш нужда чак в такива количества. Ето защо обичам храненето един път на ден. То естествено ти помага да ограничиш калориите си, защото започваш просто да се чувстваш по-сит с по-малко храна. Тази диета определено обаче не е за всеки. Изследователите твърдят, че нормалните проценти на отказали се при проучвания на хора, спазващи нормални диети, е горе-долу към 4 до 8%. А в групи, спазващи ОМАД протокола с едно хранене на ден, процентите се увеличават до 28%. Само по един човек от групите се е оттеглил поради структурата на самата диета. Но, независимо от това, яденето един път на ден може наистина да не е подходящо за всеки. Някои хора може да се чувстват изключително гладни, като ядат само веднъж на ден. Също така могат да бъдат склонни към преяждане, когато дойде това едничко тяхно хранене в деня. Въпреки това обаче съм сигурна, че има хора точно като мен, които могат да се възползват от този протокол с хранене само веднъж на ден. И то много добре да се чувстват. Той е включен специално протоколът ОМАД в ниво 2 на моя авторски протокол за интервално хранене Eat Fast Eat. След като се адаптирате през 30-те дни, ще изпитвате повече умствена яснота. Ще бъдете по-продуктивни, както в тренировките, така и в ежедневието си.
Голяма е вероятността да отслабнете много повече, отколкото с която и да е друга диета, например. Ще намалите телесните си мазнини, както и висцералните такива, със сигурност и доста подкожните. Стига обаче да не правите глупави избори на храна, когато дойде онова ваше едно хранене. Например, да се убиете от дюнери и пици с Кока-кола. И така до следващото ви едно хранене. Не, това не е ОМАД протокола. В края на всеки ден няма да загубите мускулна маса, няма и да ви се забави метаболизма, ако просто изберете да се храните веднъж на ден, с чисти храни, с прекрасни макро и микроелементи. Отделно, правен ОМАД по подходящ начин, както го правя аз и го предоставям на моите клиенти, е страшно гъвкав. Може да си го нагласяте както искате, въз основа на вашата работа, ежедневието ви и циркадния ви ритъм като цяло. Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че и днес избрахте да бъда ваша информация и мотивация по пътя към по-здравословен начин на живот. Благодаря на всички, избрали да живеят по моя авторски протокол за интервално хранене и да се движим заедно в различните му нива. Аз да бъда част от вашата промяна и причина за усмивките ви. Това ме мотивира страшно много да се доразвивам все повече и повече в това, което уча и работя. По образование и практика съм нутриционист и се гордея с това, защото ние наистина сме каквото ядем. И огромна част от здравето ни зависи от това с какво храним тялото си. В този ред на мисли аз уча хората на здраве, да отслабват по здравословен начин, чрез тази рамка на протоколен живот и съм много щастлива от този факт. Ако и ти искаш да станеш част от голямото семейство на стотиците вече жени, отслабващи с моя протокол, можеш да ми пишеш тук в коментари отдолу под видеото. Ако искаш, може да ми пишеш също така на лични съобщения в някоя от моите социални мрежи, линкове към които ще оставя отново в описание на видеото. Ако имаш желание и интерес пък, можеш да изгледаш и другите ми видеа на страхотни теми в целия ми YouTube канал. Не забравяй да се абонираш за него, като натиснеш напълно безплатно бутона Subscribe. Ако го направиш с камбанка, YouTube ти гарантира, че ще ти изпраща уведомления всеки път, когато кача ново видео интересно като това. Аз ти давам тези две идеи, които са със сходна тематика, а ти можеш да продължиш с всички останали. Довиждане и до нови срещи!